Ефесяни 3:14 казва следното: поради това аз прекланям коленете си пред Отца на нашия Господ Исус Христос, от когото носи името си всеки род на небесата и на земята, да ви даде според богатството на Неговата слава да се утвърдите здраво чрез Неговия дух във вътрешния човек. Апостол Павел говори за вътрешното ни състояние, за вътрешния, духовния човек, вътрешния човек, който е по образ и подобен на Христос. Вътрешният човек. Толкова е важен вътрешният човек. Нека направим тази изповед. Аз не съм това. Аз не съм това, което съм отвън. Аз съм това, което Духът на Бога е направил вътре в мен, чрез своето новорождение. В името на Исус. Амин. Запечатайте го това в сърцата си. Това е много важно. Защото всяко действие, което ние правим, духовно действие, ние го правим от вътрешния човек, от духовния човек. И ние кажем амин за това. И после казва, чрез вяра да се сели Христос във вашите сърца. Във вашите сърца. Така че коренени и основани в любовта, освен че трябва да бъдеш коренен, освен че трябва да бъдеш, когато ти трябва да бъдеш и основан. Коренът дава плод. Основата върху нея е градиш зданието. Нещо трябва, т.е. нещо трябва да бъде видяно от любовта в твоя живот. Сващате ли го това, свети? Нещо трябва да бъде видяно от любовта на Бога, от любовта агапи в твоя живот. Какво това ще бъде, ти решаваш. Но започни от малките неща. Започни от милосърдието. Започни от състраданието. Започни от даването. Започни от нещо малко. Незначително. И Бог ще увеличава мярката. И тази мярка, която Той ще увеличава чрез своята любов, ще бъде мярка, която ще те издигне на по-високо ниво. По-високо ниво. Така че да видиш благодата на Бога изразена по един невероятен начин. Халелуя! Колкото повече Бог увеличава мярката, толкова повече благодата на Бога ще се увеличава върху теб. Колко от вас искат благодат от Бога? Отдайте слава на Бога за това. Халелуя! Но трябва да се научим да ходим в различните мярки на благодат. В различните мярки измерения, които Той поставя като предизвикателство пред нас. И това е теста на любовта. Теста на любовта. Когато ходиш, когато крачиш, когато се движиш, халелуя, в различните предизвикателства, които Бог те е поставил. Днеска Бог може да ти каже, трябва да отидеш да се молиш на някой. Не заглушавай гласа му, но се покори и иди, и Бог ще те използва и ще се прослави чрез теб. Бог търси съдове, чрез които Той да се прослави, халелуя. Но Той няма да се прослави само, ей така, ситуационно, защото ние обичаме ситуациите и веднага ставаме харизматични. Но ние трябва да се научим да прославяме Бога чрез покорство. Покорство на Неговия глас. Защото това изразява любовта на Бога. Тук ли сте, свети идеш? Халелуя. Ето защо, когато говорим за вкореняване и когато говорим за изграждане, ние трябва да сме наясно, че нещо трябва да бъде изявено, да бъде декларирано, да се открие, да се разбули. Халелуя! Докато все още е в корена, нищо не се вижда. Докато все още е в основата, нищо не се вижда. Но вяра, която действа от любов, тя започва да никне. Тя започва да изкарва нещата от скритите, тайните места. Халелуя! Чули се как някои казват, че църквата е невидима. Аз съм тук днес да ви кажа, това е ерес. Църквата е най-видимото нещо. Тя е град укрепен на хълма. Аз се ядосвам за тези неща, когато ги слушам разни теолози, богослови, които казват Средовската църква, не знам си каква друга църква. Ние тук в Стара Загора, в този регион, на това място, сме църквата на Бога. Ако сме поставени тук да служим, ние трябва да изявим Бога чрез Неговата любов. Да бъдем град укрепен на хълма, светлина на хълма, а не да бъдем починика и да стоим там. И какво?
И какво ще направиш, като стоиш под ученика? Чисто просто. Това е религия. И после казва, когато любовта на Бога е вкоренена и основана, когато любовта започва да дава плод в твоя живот, когато любовта започва да изгражда духовно твоя живот, тогава, казва, ще бъдете в състояние да разберете заедно. Заедно. Почетайте си тая дума. Заедно. Халелуя. Заедно. Ние кажем заедно. Заедно. Не само аз. Не само аз. Но с моите брати и сестри. В заветна вярност към Исус. Да градим Божието царство. Заедно с халелуя. Отдайте слава на Бога. Халелуя. Да бъдете в състояние да разберете заедно с всички светии. Каква е широчината и дължината. Височината и дълбочината. Каква е същността и естеството на Бога. Това е което казва Павел. Каква е широчината, дължината, височината, дължината и така нататък. Бог започва да ни разкрива нещо днес, нали? Сващате ли го това? Когато започваш да го разбираш това нещо, започваш да осъзнаваш. Вау! Аз нещо трябва да почна да направя. Чуйте ме. При малко Фани пя толкова чудесно и каза следното. Любовта ти вече е изляна в нашите сърца. И ние ми слушаме, обаче не го разбираме. И това така ме се, ако ще се бореме буквално, защото едно нещо, през тази вечер се молих на Господа, вчера, в късно вечерта, докато се подготвя и се молих на Бога, казах на Бога, аз се лутам, защото все още не съм познал Твоята любов. Не е ли странно да проповявам за любовта на Бога, без още да съм влязъл в дълбочината на тая любов. Но вижте, защо го казвам това? Защото има първи крачки, които вие всички трябва да направите. Първо да излезете от религията си, от осъжденията към другите. Първо трябва да излезете от осъжденията към политиците. Макар, че това ми е толкова трудно. Особено за мен. Да излезете осъждение към родината си. Да излезете от осъждение към работодателите си, към братите си, сестрите си. Не съди, казва Господ! Не съди! Защото с която мярка съдиш, такова ще ти бъде отсъдено! Ама аз не трябва ли да казвам истината? Истината не е осъдителна. Тя е възстановителна. Има града в твоите очи, която трябва да бъде първо премахната, за да видиш ясно. Ясно! Ако осъждаш, ти си слепец. И ако си слепец, ти можеш да ослепиш онзи, който има сечица. Малка сечица в своите очи. Затова е важно. И е ключово да не съдим. Ако има една заповед, която ние трябва да спазваме дълбоко в сърцата си, е да не осъждаш. Защото това те отдалечава от кръста. Това те отдалечава от дървото на живота. И те поставя в една друга периферия, където дървото на злото и доброто действат. И идеш от този плод. Защо? Защото това, което е добро за тебе, си е добро за тебе. Обаче, мислил ли си, че това, което е добро за тебе, не е зло за други? И обратното. Когато виждаш в някой добро, че е нещо за него, пък за тебе е зло, ти го осъждаш. И това е противопоставане, конфликта, който целият свят е поставен и се храни с това дърво. Затова Исус, за да го прикърши,
за да го унищожи, за да го разруши изцяло. Отиде на дървото. Разпъна се. И даде живота си. За да се бере това дръгнетяване, тая конфронтация, този сблъсък между човеците в себе си. И от тая позиция да унищожи греха, да унищожи омразата, да унищожи конфронтацията, идеологите и да събере цялата вселена в себе си, в любовта агапи, която се изразява в личността на Отец. Ако вярвате, отдайте слава на Бога си ти. Алелуя!